в хотела, град хотел, хотел Ажур. Сега ще ви покажем нашата стая, как изглежда. Стая за непушача, 20 номер. Това е нашият апартамент, който ще ползваме тази вечер, за да празнуваме. Здравейте! Моя рожден ден по един по-различен начин. Това е спалнята. Тук имаме две тераси. Имаме две тераси. Да. С какъв изглед, Добромирка? Какво красиво. Друг хотел, чува се реката. Все още има сняг. Има телевизор. Да, здравейте! Това е голям апартамент. Това имаха. Нямах намерение за нещо чак толкова голямо, но така се получи, като цената е доста ниска. Тук има телевизор, легло, фачоли и отново тераса, която... Въздухът, ако можеш да се усети с видеото, щеше да е наистина добре. Ами, това е. Да излезем на тази тераса. Чува се невероятен шум. Красотата е невероятна. Много е красиво. Въздух е много чист. За да си починем и за да си научим по-английски. И това е една много интересна гледка. Доби в хотела на почивка учи английски. Доби, кажи здрасти. Здрасти. Много ли ти е приятно да учиш английски, мамо, тук? Да. Или предпочиташ да гледаш телевизия? И двете. И двете. Добре. Ами все пак да покажем, че ни е приятна стаичката. И в това време учим английски. И Добри ще ни каже какво е много. Добри, какво има в менюто? Не мога много добре да чуя, защото е шум. Има салати, топления. Доби пие с две сламки. Доби с две сламки да пиеш. Ти си с една да пиеш. Ти си момченца. Ти си поръча какво? Вълчи хапки. Доби ти какво си поръча? Чакава лучи без купи с чокът пръс. Аз поръчах голяма порция с свински. Джуан. Не е едното ястие. Какво си поръчал тук, Марине? Топеница. Каква беше съберняшка? Като е много силна, много пристигна свинския джуан и пицата на Доби. Искам да ги заснимат преди
капаме. Бери се, чака. Пристигнаха да намерим вълчите капки да ги заснеме преди да ги изял. Не да съм изял. Играе про. Thank you.